не може така да го стискаш. Ти си каза. И ти не го стискай настрани, а надолу го стискай. Чакай сега, не се вижда така. Чакай, чакай, чакай. Аве Мария, бе. Мозъкът. Изтече ли му мозъкът? Я те я дръжа да го видим. Неди, леле, какво съм. Какво е това, бе? Това от мен е ли излезнал? Да, бе. Дръжне, мърде. Още има.